Здравейте, вие сте с SportCage, не сме се виждали отново, ние отново сме тук, за да ви разказваме интересни истории, да ви срещаме с интересни спортни хора. Нашият събеседник днес ще бъде Ганчо Дойков, един дългогодишен състезател по джудо и самбо, който в момента е треньор по джудо в ЦСК. Човек видял отблизо развитието на този спорт през последните десетилетия у нас, но и успял да види какво е да се прави джудо на най-високо ниво. Историите са много, поуките още повече. SportCage започва, ще ви бъде интересно, обещавам, гледайте. Благодаря ти много, че при нашата покана най-после успяхме да се видим. Имам много какво да говорим за джудо като олимпийски спорт, за джудото в България, за твоя път в джудото, но първо започваме от теб и постепенно разрастваме. Как изобщо се срещна с спорта и бойното изкуство на джудо, което идва от много далече? Ами аз първо започнах в 6-ти клас. Бях в Панагюрище. Започнах да тренирам. Школа с традиции? Традиционна школа джудо и самбо с традиции, и Иван Нетов ми е първият треньор. Той е 7-ми на Олимпиада, 3-ти на европейско по джудо, световен шампион по самбо. Голямо име в спорта. Той ми беше първият треньор и така ми даде пътя, нали. След това, след 6-ти клас, се преместих в спортното училище на ЦСКА и оттам тръгна пътя. Изкарах си училището, бях 2 години като професионален спортист, но много трудни времена бяха тогава, не станаха нещата. Влезнах в университет, минах 3 университета, за да се върна пак в джудо залата като треньор. Защо точно джудо? Което е, как да кажа, впечатли, което притегли синергия? Ами, значи аз като малък минах през доста спортове. Футбол, лека атлетика, нали? Но нито един от тях не ме запали така, не ме грамна както джудото. Единоборството, нали? Което явно ми е било в кръвта. Да, мисълта ми е, веднага стана ми любимо. В Панагюрище залата от моя дом е доста голяма дистанция, примерно 2-3 км всеки ден пеша. И после обратно? Да, после обратно, но това ние бяхме голяма група деца, забавления, работи и така. Сега в момента се занимава всъщност с треньорска дейност, но преди това си бил състезател. Какво си спомняш от състезателните ти години на татамито, в джудото и в самбото? По-различно ли от сега? Много по-различно, разви се много спорт. Спорта за тези години се разви главоломно, значи по мое време имахме право, нали, говоря за фундаменталната промяна в джудото, забраниха да се хваща под пояс. По мое време можеше да се хваща и беше много близо до самбото. Бяха минимални разликите. Но след като вкараха тази промяна, вече не можеше да се хваща под пояса и сега вече тотално не може да се хваща под пояса. Е много по-различен спорта, много по-динамичен, с много повече хвърляния и така. Намираш ли го за по-атрактивен към днешна дата? Ами, с оглед на тези промени? Ние между нас си, нали, джудо хората си говорим, че, нали, понякога на нас не ни се струва много хубав спорта, нали, и казваме, развалиха го и не знам, нали, такива неща, но аудиторията, която събра, говори сама по себе си, че той се развива, става по-достъпен, защото те махнаха и част от оценките. Имаше кока, юко, вадзари и пон. Сега е само вадзари и пон. Много по-елементарно, когато седне обикновен човек да гледа джудо, да му е елементарно достъпно до него, да знае кога как се оценява и да му бъде интересно. И
все повече публика, джудисти и така нататък в световен мащаб. Разраства ли се спорта? Все повече хора ли го практикуват? Все повече хора. 2000-та година или 2001 ще излъжа, беше обявен от ЮНЕСКО за най-полезен спорт за децата. Най-полезен спорт, след толкова много спорта. Да, след толкова плуване, лека атлетика и нали, всички спортове беше обявен за най-полезен спорт. Защо обаче? Какво всъщност е джудото? Повечето хора го дефинират като японска борба. Тоест те не са много наясно с традиционния му път, с тези особености, които носи джудото. Защо джудото би било толкова признато от ЮНЕСКО? Ами защото Какво би казал за него? Ами джудото учи най-вече на дисциплина. И на това, че ти трябва да минеш по пътя, по тежкия път, а не по прекия, както се казва, нали? И да си минеш пътеката, която ти начертава самия спорт. Учи на дисциплина, на уважение, да си трудолюбив най-вече. Всички ние, които сме излезли от залата, сме имали, нали, и други професии, преди да се върнем пак. Навсякъде сме били оценявани с достоинство точно заради това нещо. Както ти казах, аз минах 2 университета съвсем различни и там като кажех, че съм спортист, те казваха, ясно. Тоест имаше някакво подценяване ли? Или пък не. Обратното? Точно обратното, че съм дисциплиниран, като трябва нещо да се направи, се правиш и така нататък. Това наследство от факта, че джудо проистича от Япония, която е дисциплинирана нация ли, или говорим за комплекс от фактори? Оттам е, защото корените на спорта са много важни. Много важни, че идва от Япония. Това е една от най-дисциплинираните нации, които си държат на традициите в спорта джудо, на абсолютно всичко. Имаш ли поглед как японците гледат, съвременните японци гледат на джудото? Има ли си възможност? Като на религия. Там си има иерархия и всичко е много строго подредено, затова те имаха толкова златни медала на последната олимпиада, точно заради това, защото те че бяха домакини, но те си бяха поставили за цел да направят максимално много треньора. След олимпиадата напусна поста, каза, че едва ли може повече нещо да направи и се оттегли човека. Смяташ ли, че такава дисциплина е възможно да бъде интегрирана и в практиката на джудо на другите народи? Способни ли са другите да бъдат толкова дисциплинирани, колкото японци? Да разбират бойното изкуство и да се отнасят към него по същия начин? Ами има на места, където е така, но не толкова дълбоко. Отделни школи в дадена държава може, но като цяло не. Нрава си е различен, както ние балканците, европейците, южноамериканците имат много силно джудо, много различно е там. Северна Америка също, Америка, Канада. Различават ли се школите като начин на преподаване, кажем азиатската, европейската, южноамериканската? Различават се като стил на борба, но преподаването горе-долу е едно и също. Нали? То си има система, по която се работи, която си е, нали, от Япония. Но стиловете са много различни. На самата борба, на самото практикуване на джудото. Какво ти направи впечатление на последната олимпиада, която успя да наблюдаваш от джудото, като технически аспекти, като изобщо срещи, които предполагам си наблюдава, няма как да си пропуснал? Най-силно впечатление ми направи подготовката за самата олимпиада на самите щабове, че вече е политика
Мисълта ми е с много голям ресурс. Русия, Узбекистан, Бразилия, както и казах, от Европа, Италия, много голям ресурс се влага в това. Имат си научни към университетите, факултети, научни факултети, които работят специално за джудото, специално дадения състезател в този ден да бъде на топ ниво. И си става наука. Наука, която се развива, както и казах, много. И беше много добра, уникална олимпиада. Говорейки за олимпийски спортове, джудото бидейки част от олимпийските спортове, това се приема, че е върха на един спортен път. По отношение поне на олимпийските дисциплини. Колко трудно всъщност е създаването на един олимпийски атлет? Какво включва това? Ти спомена за щабове, т.е. за комплексни качества, за много хора, които са... Много хора си питат, защо няма олимпийски медалист по джудо от еди коя си година? Да. Ами последният медал е точно от нашия клуб на Георги Георгиев от Атина, бронзов медал. Много е трудно, защото в България до 90-та година е имала система, която е изграждала такива спортисти. Нали? Не само в джудото, и в другите спортове. След което, като всичко, е развалено и тотално снижено. Означава ли, че, извинявай, че те прекъсвам, че си довършиш, означава ли, че от 90-та година ние почваме от нулата? Точно. Почваме от нулата. Треньорите едва намират зали. Аз, примерно, като съм дошъл 99-та година тук, в тази зала, която виждаш, нищо общо. Нямаше облицовка, прозорци, парно нямаше. Тренирали сме с вълнени чорапи. ЦСКА говорим, не говорим за нещо друго. С вълнени чорапи, с кимоно, кой каквото има. 99-та година и лека по лека се умяхме да направим състезател така, че Атина 2004 да вземе медал, оттам лека по лека тръгна джудото нагоре и в България. Ние се борим с големи щабове и дори да се изградил един атлет, както сега в момента Ивайло Иванов, се сблъскваме с много големи интереси, щабове. Ивайло Иванов на последното световно първенство на четвъртфинала с домакина от Узбекистан хвърля на Ипон, обаче му дават вазари. Половин оценка. Да, и на следващата ситуация пък противника му го хвърли и така загуби. Ако беха дигнали Ипон, Ивайло Иванов отиваше в медалите. Просто не го допускат. Това беше второ световно първенство, което така сериозно го ощетяват него. Предишно, нямаше ли такъв случай предишно състезател от Монголия, може би? Точно така. Точно така беше, да. Случва се същото. Предишното още по-фрапантно беше, защото беха отсъдили оценка за Ивайло, обявяват го за победител, Ивайло излиза от татамито и го настигат и му казват да се върне. Което до този момент аз почти не го бях виждал при нас в джудото. Върнаха го, отмениха оценката, започна наново срещата и го наказаха и той загуби с наказание от монголеца. Интересното беше, че президента на Монголия е джудист и беше в публиката с Путин и Орбан на Унгария. Какво си помисли тогава, когато го видя това нещо? И чувствата му взеха? Какво си помислих? Помислих си, че да. Че не е честно. Че не е честно, че се ограбва труда на момчето най-вече. И за него беше много трудно тогава.
но се умя, продължи и така. Какво е нужно в национален план, за да може да се създават такива хора като Ивайло? Как оценяваш това нещо? Очевидно, че е нужно време, че е нужен правилният талант да дойде. Да. Но какво трябва да даде държавата и след това хората около него, за да може той да бъде там, да бъде конкурентен? Каквото и да си говорим, винаги става въпрос за пари. Трябва държавата да отпуска доста по-голям ресурс за нашия спорт, защото, както ти казах, той стана много комерциален и много пари почнаха да играят. За да събереш нужните точки за Олимпиада, ти трябва да ходиш на страшно много от високи ранг състезания, а те са свързани с много пари. За да се подготвиш за този ранг състезание, трябва и лагери, които лагери са олимпийски, те са 5-6 в годината олимпийски лагери по една седмица, които са също много важни за твоето развитие и за това дали ти ще умееш да се класираш, защото там се бориш в несъстезателна обстановка с твоите преки конкуренти. Тоест познаваш ги и имаш възможност. Да, работата е, че когато е в състезание, рандорито е много по-напрегнато, нали? Тогава най-малката грешка ти коства, не всеки рискува, нали? Много а когато си в тренировъчно рандори, е много по-лесно. Отпуснат си, бориш се, виждаш той на къде хваща, на къде ходи, какво може. Същото се отнася и те за това. Нали ти казах, имат щабове, всичко се записва на компютри, анализират създадените противници и така. България приближаваме ли се до това ниво на аналитичност? Не, много сме далече. Само на пари ли е свързано или може би е нужда да се отворим към този подход? Има ли как да се отворим с по-малко пари? Това те питам. Не, ние можем, обаче то всичко е свързано с да има достатъчно образовани хора, а то всяка година излизат такива хора, но ние няма как да ги задържим в България. Те предпочитат с дипломата да отиде да работи в чужбина. Това е един от най-големите проблеми, че няма кадърни хора, които да се занимават с това нещо. Първото, което е. Точно поради тази причина за липса на ресурс. Да. Ако има достатъчно ресурс, така че ние да може да си позволим да имаме анализатор, да имаме доктор, като хората, масажист имаме сега, слава Богу, трябва да имаме рехабилитатор, кондиционен треньор и така нататък. Всичко е много комплексно. На световното първенство, последното, което бяхме в Узбекистан, Ивайло Иванов се удари, преди това беше с контузия от Анталия. На европейското тук в София не можа да преодолее контузията, не можа да се сбори. Беше контузен, лекувахме 3 месеца контузията, после 1 месец подготовка и се явихме, нали, на световното първенство. Пак имаше лек удар, който пак го разбалансира. Нали? И на самото световно първенство помолихме италианците, 3 доктора извадиха апаратура и му направиха ехограф в тренировъчната зала на световното първенство. Направиха му ехограф и казаха диагнозата, която ние в последствие тук в клиника ни се потвърди. Така че нещата са... Добре, а по отношение на техническото ни ниво, по отношение на разбирането ни за джудо, къде сме? Как оценяваш? Както ти казах, ние всеки тип народ има различен менталитет към това нещо. Какви са българските джудисти? Българските джудисти са повече по-към руската школа. Тя е по-твърда, по-хард, така, по-грубички сме, както се казва. По-силовашки, нали? Сега вече има треньори, които
бяха доста пъти в Япония, те вкараха доста нови неща, нали? И взехме да се променяме и в това отношение. Сега имаме и французин, който започна като треньор в националния отбор, който допринася, нали, вкарва нещо ново, което ще ни развие допълнително. Надявам се на последващата Олимпиада да имаме медали. Как виждаш развитието на джудо в България от гледна точка на децата, на поколенията, които идват? Ти си треньор, ще стигнем и до това колко трудно да си треньор по джудо. Работата е, че преди имаше по-малко деца в джудото специално, но по-качествени, беха отбрани. Сега имаме голяма масовост. Джудото би традиционни спортове като борба, бокс по масовост. Значи ние на един детски турнир събираме по 800 деца. В борбата, в бокса, това са космически цифри за тях. Развиваме се, но на качеството е малко. Малко е качеството. Надявам се с общи усилия с федерация, с другите треньори, така по-изявените, да налагаме система, по която да се работи в клубовете, така че да излиза все по-качествени деца. Има един голям разговор в бойните спортове и в спорта изобщо, и това е според някои новите поколения, които се появяват, сякаш не са готови да дадат това, което е нужно, за да се развиват, или пък прекратяват по-рано, забавляват се повече, социалните мрежи отдават своето влияние върху всичко това. Какви са твоите наблюдения, треньорски? Това наистина е така. И децата са много по-разсеяни с тия неща. Много по-трудно можеш да ги запазиш в залата. Но тези, които остават, пък вече системите им позволяват, които, нали, имат акъл, деца казва, вече знаят, те си гледат противниците, анализират, гледат техники, как се изпълняват. Вече е толкова достъпно, пишеш джудо, излиза всичко. Така че пък в това отношение те са по-добре. Ние в наше време имахме едни книги черно-бели и нищо повече. И те не всички преведени. Беше много трудно. От Германия ни носиха дискове на състезанията, гледахме, нали, състезания, събирахме се в някои от по-големите и гледахме джудо. А сега още на телефона, в реално време пускаш и гледаш. Остава само да има дисциплината, която сте имали вие. Дисциплината, да. Дисциплината малко куца, но това вече си мисля, че с по-твърдата работа ще се нормализира и това. Това е един преходен период, в който ще го минем и това. Няма как, просто ще останат тези, които искат да са дисциплинирани, които искат да постигат резултати. Просто и държавата в момента малко така ни е имам предвид, ни е заставила до стената, че ние трябва да събираме деца, не толкова да гледаме качеството, а да имаме деца, за да може да имаме щатове в училището. Което само по себе си е проблем. Проблем е, защото ти гледаш да не ти падне щата и заплатата и събираш всякакви деца и те не винаги са качествени. Примерно от 40 деца, 20 са качествените. Те детските школи, каквато сме в момента в нашата зала на тренировка на детска школа, тук не целим резултат. Тук целим да се научим на уважение, на дисциплина, на, се казва, на елементарните физически упражнения в живота, като се спънеш, да паднеш в кълбо, да знаеш как да паднеш, да не се потрошиш, нали, се казва, да можеш да тичаш, да знаеш кое ти е ляво, дясно, защото идват деца, които не знаят. И физическото възпитание, смея да твърда, че е много ниско.
Тоест, вие започвате с основите на двигателната култура, които теоретично децата трябва да имат, когато идват тук вече. Да, но те ги нямат. Защото на времето, когато ние сме били с теб ученици, имахме физкултура, имахме сутрин, преди да почнем училище, като физзарядка. Сега няма. Сега учителя по физкултура фърля една топка на учениците и сяда да пуши на пека. И това е масово. Тоест треньор по джудо се превръща и в учител по физкултура, волю-неволю. Идват много деца и то не само при нас. Във всички школи, като коментирам, идват много деца, които, нали ти казвам, първо не знаят ляво-дясно, с наднормено тегло. Не можеш да му задържиш вниманието, защото той е постоянно на телефона и на компютъра и всичко иска бързо да се случва. Така е свикнал, нали? А в джудото се изисква малко повече търпение, да си по-търпелив, по-отдаден на него, за да научиш нещата. Аз мисля, че родителите трябва да настояват детето задължително да практикува някакъв спорт. Независимо какъв е. Говорим за някакъв вид спорт. То трябва да има двигателна физическа култура. Да може като се затича, да може да тича правилно. Тогава ще сме по-здрави като нация, ще сме по-продуктивни като нация, дето се казва, и така нататък. Харесва ли ти треньорската професия? Практикуваш? Как оценяваш? Колко трудно е да си треньор по джудо в България? Трудно е от гледна точка, нали ви казах, на това, че се промени много живота в България. И нагласата на повечето семейства и родители към спорта е мани го този спорт, къв ще станеш, нали? Нищо няма да стане от теб ли? Такива неща се повтарят на децата, което не е правилно. Има много живи примери и от нашата зала, където момчета завършили спортно училище, нашата школа, които завършват университет и започват престижни работи, така че да получават достатъчно добри пари като възнаграждение месечно. Така че и много различни университети се завършват и така нататък. Не е казано, че като си спортист си тапанак. Точно обратното. Точно обратното, доказваме го постоянно. Постоянно го доказваме. Различните школи в България казвам, че го доказват, защото вадат много хубави деца. Може да не са спортисти, световни шампиони, но много хубави деца, готови за предизвикателствата на живота. Разкажи ни малко повече за Ивайло Иванов. Ти си бил човек, който е бил доста време близо до него, познаваш го. Това е най-успешният джудист в историята, може би, последните години. Последните години, да. Ивайло Иванов дойде от Монтана, когато аз бях 12 клас в спортното училище и веднага направи впечатление, че е момче, което иска да се научи. Иска да се научи и той го иска, самия той. Не да стоиш, да го караш, нали, с пречка, дето се казва, че има такива страшни таланти деца, които ги мързи да гледат и ти трябва да си постоянно до тях и давай. Не, Ивайло е точно обратното. Обикаляше по по-големите състезатели, покажи ми тази техника, покажи ми. Всеки си има в джудото, всеки си има техника, която му е коронна, както се казва. И той минаваше през всички да му покаже коронната си техника, така че той да види тънкостите на нея. Треньорите също свършиха в школата своята работа, но най-вече той самия го искаше това нещо да стане състезател на световно ниво. Вярваш ли тогава още в самия зародиш на неговата кариера, че той е способен да стигне от тези големи върхове, които последните десетилетия сме мечтали за тях? Ние вярваме, по-големите и треньорите, винаги вярваме в децата. Той когато
ти казах, че Иво дойде, те тогава са 4-5 като него, такива, които искат. Но от тях остава само един. Винаги така се получава. На различни стечения на животите, на обстоятелства, на съдби. И остана. И винаги, даже ние си го бехме кръстили легендата още от малък. Той стана първият европейски шампион за кадети. That is fantastic, Tumanage! I'm so sorry about my emotions, but it's so beautiful! Как оценява шансовете му за Париж 2024 с оглед на тази растяща конкуренция, тази трудна, тежка среда? Ами, значи той от тази година смени категорията и от 81 мина на 90 кг. И мисля, че той има реални шансове да се класира и да гони медал. Реални шансове, защото сега на световното първенство той го показва. Това ме връща назад в спомените ми за Рио де Жанейро, когато всъщност малко му трябваше, още малко му трябваше да влезе в медалите. Рио де Жанейро е една грешка, му костваше състезанието с представителя на Америка, преход в партер, загуби. От тогава, като се върна, нямаше школа в София по бразилско жилжицу, където тренират партер предимно, той да не е минал. Това, което ти казах, че той иска да се развие. И видя, че това му е слабо място и докато не се усъвършенства до ниво такова, че да е спокоен, като падне в партер, той не престана. Ходеше, обикаляше, питаше, учиха го и до ден днешен си ходи задължително на бразилско жилжицу. Какво е мнението за този спорт, който през последните години стана много комерциален и отново доби доста масово? Преди 15 години не беше така в Европа, но сега е огромен бум. Той има корени от джудото, има свое собствено виждане за нещата. Смята се, че подпомага джудистите и... Много е полезен за джудистите. Партера и в джудото, откакто се разви бразилското жилжицу, се разви също много в джудото. Работи се повече и политиката стана такава, че съдиите почнаха да пускат повече време за работа в партер. И тогава ти трябва да си на ниво, иначе губиш. Много от България, много срещи губехме, важни срещи, където се виждаме, че нашия състезател превъзхожда другия, обаче ситуация в партер и той губи. Това променя ли нагласите в българското джудо по отношение на партера? Променя. Почва да се работи. Светна ни лампичката, дето се казва. Това са че трябва да се работи много. Как вървим вече към края, може да дадеш някаква прогноза за развитието на българското джудо в идните години? То е много трудно. Аз мисля, че ще се развие много добре. На база това, че имаме много деца запалени по този спорт, вече работата е на нас, треньорите, ние да се умеем да ги запазим по някакъв начин в спорта и да ги развием до ниво мъже и жени. Оттам вече, както ти казах, е много трудно, голяма мелница е, нали? Но стигнали до там, това значи, че ние ще сме постигнали целите си, да сме дали на спорта още един талант. Това бяха историите на Ганчо Дойков, човека, който е видял общо взето всичко любопитно, почти от първо лице в джудото. Нашите спортни истории продължават. Сабскрайбвайте, споделите нашия канал, давайте ни съвети кого можем да заснемем и чия интересна спортна история да разкажем. До скоро, благодаря ви!